Тук сме на Царевец, сега на Великден, връх Великден днес, неделя. И решихме да го посетим. Тъй сме в Търново. Казах, че ще вали. Валят слънца. Валят слънца. Кой е града? Срамежлива като луната. Диана, кажи обичаш ли ме ти? И ако някой друг залюбиш, щастлива с него ти бъди. Но помни, че ме погуби с твоите очи. Диана, срамежлива като луната. Диана, кажи обичаш ли ме ти? И ако някой друг залюбиш, щастлива с него ти бъди. Но помни, че ме погуби с твоите очи. Ще ви кажа, като идете, да видите какви уникации има. Уникатен, да ги виждате някакви. Те говорят от много. То било преди. И то наскоро, то не е от чак толкова далеч. Ви съобразява ли се обърнали всичко? Ей, това е. Карл, автентичните неща са и тези. Сътворение на университет, това са рядко остави, които имат подобен сюжет, маркия, правилно и дух. Кръщението на Исус Христос. Тия сега на майките и Бог. Това много малко се ползва. И тук е и ако искате да запалите всички. Да, Да, точно това търся. Ще запаля в плана всички. Само да вграбя, но то ще остава прям. Значи това не е действащ. Не е действащ. Идва ли свещеник тук? Аз съм. Вие го поддържате. Нищо не дават, те изобщо не влагат нищо, ние се държат с пенсии. Макар че ние милейни закланици, ние не можем да го направим. Тук се иска Европейския съюз да дойде. Да. Те дори не дават да се жалват, да викат. Да дават да искат да викат от телевизията. Благодаря ви и не се поддавайте на такива заплахи, като заплахи, велика, най-светлия, най-великия граница, мислите. Затова повтаряме тези процеси, доброто любовта, радостта, щастието да възкръсва и ще си позволя да поздравя един велик човек. Това е господин Благой Йоцев от София. Точно сега той е заедно с хората, които обичат, заедно с прекрасните си синове Кристиян и Юлиан, с красивите си снаги. Пак отново на път сме. Да се мини манастирчета, сбушени. Капинов манастир, Платовски. Бяхме в село Велчево. Да, бяхме в село Велчево. Времето е страхотно, пътят е тесен.
1 май. 1 май. Великден. И Великден, да. Ние си живеем пак отново нашия си филм. Отново снимаме филм. Цяло си планината среща страхотно. Търсихме да ядем. Няма. Ще седим гладни. До вечера. Няма то даже и крушите не са станали. Поне по доброто. Айде. Има салфетки, ако искате си ги завиете салатите. Да, аз може да се запазя за специален. Аз само же купя. Даде ми тъви сталева и вика, колкото ли те на столова си вземи, дойдите на се става Елена, дай за ток. Викам, а така, всичките ще й дадат. Да се става Елена за тока, викам, как ще си купи на дъщеря и една хубава лодка. Дай. Вау, каква камина. То цяла нощ тук беше лудница. Ама вие тук си такова Не, само кога ям гости и когато лъщава, то тук знаеш колко дават това. Така голяма камина не съм виждал. гледай. Мога да опечеш Да. бик. Цял, директно да го набуцам. Заповядай. Какво ради? Благодаря много. Мерси. Много благодаря. Ейце, я? Не, Айде. да видим. Пак ли ти печелиш? Не, този път има би. Сама е здраво. С обратното. Така. Айде. Аз печел. Този път той. Бяча ми да. Вчера няколко пъти вече го бия. История, точно си история, да. Да запишем. Значи отива и откупува тази чешма от синовете. И я слага тук. И пуска вода от кръчмата и така си е захранила тази чешма. Чешмата от там екрана на... Чешмена вода. Да, сложиха електромера и тук и ми задават въпрос. Какво ще плаща? Снимка за лък. Преди малко разговаряхме с една продавачка на сапуни, на розово масло. Подари ни 2 сапуна. И така си говорихме за кога ще се оправи България. А тук е един храм. Какви... Те са като католическите, бе. Как приличат.
Какво викаш? Там, където остави любовта, където угасна една звезда, отново ще се появи в моето сърце. Имаш нужда от мен, като огън от вода, но щом стигнеш до брега, ще вече късно. Имаш нужда от мен,